Su yok, biredir. Verken direktör verecek. Sanlar ikisi. Yoksun. Обаждат ми се най-вече на инкасатора, за да устрани авариите. Но така или иначе не се взимаха сериозни мерки. Сега, понеже променят електрическите стълбове тук в района и от месец почти нямаме вода. Това е една от причините, но мисля, че поне през деня е това причината на предощите би трябвало да има вода. Говорила съм с управителя понеделник на ВИК и ми казаха, че не може да се напълни достатъчно резервуара, за да се изтласка водата да дойде до държавница. Имаме резервуар долу в Бленика, от който се помпа на станция, от където се изтласка водата тук до държавница. Продолжение следует...